Ученици, уважаеми колеги и гости, настъпи дългоочаквания момент да кажем добре дошъл всички ние на внука на генерал Владимир Взаимов, нашия патрон, господин Михаил Взаимов. За втори път той е наш гост и за втори път смятам, че ще се преживее много топли, емоционални и мигове вдъхващи гордост и достоинство и за това, че сме част от Взаимовския дух, част от историята и клетвата Взаимовец днес и завинаги. Днес ще представим наш гост е господин Борислав Дичев, литератор и историк, който е събрал всички тези документи, изследвани и събирани по много дълъг път, 40 години, както дъщерята на генерал Взаимов, госпожа Клавдия Взаимова, така и с помощта на господин Михаил Взаимов. Преди 2 години, когато той беше наш гост, книгата се твореше, работеше, събираше. И през септември, много скоро, книгата вече е факт. И за нас е въпрос на чест да бъде представена пред взаимовци, пред младите взаимовци и пред младото поколение на нашата родина, за която загина генерал Владимир Взаимов. Давам думата на нашите гости и на госпожа Тома Новадамянова, която ще бъде водещ на тази среща. Имах удоволствието да прочета книгата. Сега като погледнете, че е толкова голяма, първото ви впечатление, нали, няма да я изчетем. Но когато си изкушен да търсиш истина, когато си изкушен да търсиш образа на една личност, противоречива в нашата история, тази книга се чете лесно и увлекателно, защото дава поглед изобщо към едни много страшни, много драматични години от българската история. Така, аз съм си написала нещо по повод като емоционален отзвук на прочетената от мен книга. Истината е свята, свободата е мила. Тези думи избира Христо Ботев за мото на своя вестник, дума на българските имигранти. Тези думи осмислят живота и делата на всички, които са имали куража да бъдат достойни хора. Казвам дързост, защото и преди и сега се иска кураж и вътрешна сила да отстояваш себе си, да изграждаш и защитаваш принципите си, да пазиш достоинството си на човека. А колко лесно се оправдаваме с времето, в което живеем и колко лесно правим компромиси заради своето спокойствие. Заради залъка хляб често приемаме да живеем без достоинство и в страх. И как когато погледнеш двете възможни гледни точки, двата модела на изживяване, да избереш сивото и дребнавото. Въпрос на личен избор. Истината и свободата. Толкова е простичко и толкова е ясно. Ако отстояваш свободата си, ако тя е твоята истинска същност, ако тя е над хляба, няма власт над онази глава, която е готова да се отдели от раменете. Пак думи на Ботев. И как когато говорим за свобода и човешко достоинство, за избор и живот отдаден на велика идея, как да не започнем от него и да не мислим за всички онези, които знаеха цената на свободата и я заплатиха с живота си. Как да не осмислим чрез нея и живота на генерал Владимир Взаимов, избрал свободата да бъде честен човек, да защитава до край достоинството си на офицер и патриот. Да погледне с отворени очи смъртта. Виждал я е толкова пъти по бойните полета на 2 войни. И последните му думи да бъдат: умирам за България. И ако се питате за коя България, за онази, за която бе предател, или за тази, която го направи герой, истината, понеже е свята, е само една. За България,
която носим в сърцето си от първия миг на своето раждане. Тази България, която ни свързва с миналото, с болката и с падението, с вярата и победите. България на Ботев, на Вазов, на Левски. Не на измислените партийни величия, които се кълнят в нея, узаконявайки правото си да я грабят. И ако свободата, усетена като вътрешна потребност, може да бъде отстоявана с цената на провалени мечти, на пропуснато лично щастие, с цената на живота, то светостта на истината отдавна не респектира. Истината бива употребявана, присвоявана, приначавана, задушавана от полуистини. И понякога ни се струва, че я няма, че е относително понятие, че можеш да защитиш, как да я защитиш, като е толкова абстрактно. Можеш да приемеш по-лесно факта, че Бог е истина и да се откажеш да я търсиш сред човеците. Или пък не. Да продължаваш десетилетия да вярваш, да я искаш, да я откриваш. И ако го правиш, значи отново си достоен човек. Значи си свободен човек и си силен за това. Да застанеш срещу лъжата, срещу силните на деня. Истината, свободата, честта, човешкото достоинство. Смисъла на живота. Всичко това зададено и като въпрос, и като отговор, провокира съвести, мислене и анализ. Както и нашето човешко поведение, в книга осмислила живота на едно семейство и станала факт след години на търсене на истината. Документалната книга за героя от Калиманци и Тутракан, за генерала проявил храброст и сила в боевете. За човека, пред когото никога не е стояла дилемата да каже ли това, което мисли, или да замълчи. За мъжа, който макар и с висок обществен ранг, не успява да осигури спокоен и обезпечен живот на семейството си. За сина, който не само наследява достоинство на своя баща революционер, но и ги предава на своите деца, учики ги да търсят и отстояват истината и правото да бъдат човеци. Това е книгата за генерала и човека Владимир Зимов, живял в сложни и превратни времена, но успял да запази честта и личното си достоинство. Умирам за България дава отговори на много въпроси, преборвани истини, повдига ореоли, за да се види преди всичко личността и да се преумее житейски избор на човека Владимир Зимов. За всичко това ще говорим тук днес. Неговата личност ще търсим и неговото послание към нас, родените и живеещи във времена не по-малко неясни и пошли. И затова се обръщам към вас, господин Михаил Зимов. Вие изстрадахте тази книга, вие и вашето семейство. Така че, как се стига до истината? И съществува ли тя? Здравейте, мили ученици и вие, техните преподаватели, може би родители, не знам кой точно е тука. Стоплете ми душата всеки път, като идвам. Вънка е мрачно времето, а на мен е ми слънчево. Толкова се радвам да съм тука, наистина. Имахме една емоционална среща преди 2 години и когато аз ви обещах, че тази книга ще види бял свят в тогава, даже вярвахме, че стане по-скоро. Но ето, цели 2 години минаха от труда на Борислав Дичев, който автор на книгата, който 7 години му отне да напише това, което е днес пред вас. А вярно е, че той стъпи на много документи, които са събирани в продължение на 40 години преди това. Но образа на вашия патрон е многослоен. Той е като едно нещо, което е обрасло с мъх или с много тиня и ние се стараеме ред по ред да чистиме, докато той блесне отдолу в неговата цялост. Ще дам думата на Борислав, който говори по-добре и по-емоционално от мене, но преди това искам да ви кажа две неща. Аз вярвам, че една от най-големите предизвикателства пред нас като народ е да се занимаваме по-малко с отрицание, повече с градеж. Традиционно, от освобождението до днес, ние занимаваме с хули, към кого ли не, и не признаваме никакви авторитети. Какво значи авторитет? Авторитет е пример за подражание. Вие вече сте големи и трудно може да ви се въздейства. Но ако приемем, че сте на една по-невръсна възраст и дойдете при мен като родител и кажете: татко, какъв да бъда, на кого да приличам? Аз ще се затрудна да ви отговоря, защото ние имаме два
почти обожествени идеала, сакрализирани, които са Левски и Ботев, и нататък всичко друго е отрицание. Дори за този велик човек, роден, както казал Деве Борислав, българофил голям, българолюбец, Иван Вазов, и за него ще се намерят хора да кажат лоши думи. Представяте ли си? А едно общество се гради основно на възможността да имаме пример за подражание, да имаме пилори, основи, в колони, на които нашето общество да се гради. И аз вярвам, че тази книга ще допренесе за това генерал Зимов да намери своето подобаващо място в съзнанието на всички нас, с реалните действия, които извършвал, с голямата обич към своята родина България и с крайна сметка с неговата саможертва в името на своята родина, в името на България, която, както виждате, ни вълнува и днес, вече повече от колко 70 и колко години станах, не мога да го сметна. 72 години след неговата саможертва, този акт продължава да ни вълнува. Продължава да вълнува и обществото. Обществото е раздвоено. Едни казват, ние жарко обичаме този човек. Други казват, ние горещо го мразиме. Тази книга ще налее както вода в кладенеца, в мелницата на едните, така и масло в тигана на другите. Едните ще кажат, ето виждате ли, ще кажат, ето виждате ли. Няма да е лесен процесът, но смятаме, че с тази книга поставяме една документална рамка, от която не следва да се излиза, защото тук са събрани всички възможни документи, касаещи този въпрос. И ако си дадете труда, тя е много любопитна книга и ще даде много отговори за това какво се случва в тези драматични периоди на нашата родина. Ще се обогатите и вие самите, и в тази книга, чрез събитията отдавнашни, ще намерите отговори и на това, чакто днес, това, което случва днес, може да говори в тази книга и може да се види дори да се прозре в бъдещето. Защото нещата се повтарят. За добро или за лошо, нещата през цялото време се повтарят. Така че ще дам думата на, ако позволите, на Борислав Дичев, който ще ви каже две думи за неговото виждане по тази. Скъпи млади приятели, уважаеми организатори, уважаеми гости, скъпи млади приятели, уважаеми родители на тези приятели, които сега сте тук, и наистина аз ще кажа, както и Михаил, наистина съм щастлив, че тук, в сърцето на българщината, защото под Балканския край е сърцето на българщината, от тук са излезли онези имена в нашия живот, в нашата национална история, които са източник на гордост, и аз няма да ги изброявам. Генерал Заимов е едно от тези имена, които представляват основите на нашето национално самочувствие и са източник на нашата национална гордост. Защо казвам всичко това? Поколението, към което принадлежи генерал Зимов, беше жертвено поколение. То беше обречено на идеала на националното обединение. Вие знаете, млади приятели, че историческата перспектива пред България още от времето на Възраждането е била националното обединение. Тези свети две думи, за които това поколение, към което принадлежи генерал Зимов, беше призвано да даде живота си в три последователни войни за национално обединение. Забележете, млади приятели, аз ще се постарая да не бъда многословен, защото след като човек известно време е слушал, наистина се изморява, но ще се радвам наистина, ако мога така да предизвикам вашия интерес, вашето внимание. Той е живял във време, когато младежи, които още не са изживели първата си любов, е трябвало да отидат на бойното поле, да пролеят кръвта си, и да дадат живота си. Заимов е е представител точно на това поколение, което беше обречено в жертва на националните идеали. Пред нас стои въпроса, както се спомена и преди, ние винаги знаем, че историята е една от темите,
която българинът постоянно обсъжда, нали така? Спорта, политиката, историята. В историята ние си задаваме въпроси. Дали знаем всичко? Дали сме разбрали всичко? Няма начин как да разберем всичко, но ние продължаваме нашия интерес. Кой какво е представлявал, какво е вършил. Тази книга се опитва да даде един така по-пълен отговор на въпроса кой е генерал Заимов. В днешното време, пак особено на противоречия, в днешното време на замъгляване на историческата истина, постоянни дискусии, те не са тайна, разбира се, те се водят в обществото и виждате как дори преподаването по история има нужда от още усъвършенстване, за да може младите хора наистина да разберат своята история, кои сме, какви сме и на къде отиваме. Нали така? Утре във вашата професионална реализация, вие съм убеден, няма да спрете да се интересувате от история пак. Това е извора на нашето национално самочувствие. И така, стигаме до въпроса, наистина, кой е генерал Заимов? И днес ще си позволя да кажа, да носиш името на генерал Заимов, каквото е вашата професионална гимназия, която носим, е, още веднъж искам да го заявя пред вас. Това е проява на гражданска смелост и на гражданска доблест. Вие знаете защо това е така. Годините, които предшестваха издаването на тази книга, тези десетилетия, нещата се сведоха до там, че за генерал Заимов спомняме само една година, 42-а, и тя е неговия разстрел. Някак си останаха на заден план фактите, че той е герой от войните за национално обединение, два пъти раняван. Участник в Балканската война, млади приятели, в штурма на Одрин, на Одринската крепост, което прослави името на България по света. Участник в Междусъюзническата война, в решителната битка в тази война, битката при Калиманци, където със своята батарея той се сражава срещу огъня на 20-30 неприятелски батареи. Млади приятели, той е героят от Тутракан. Знаете, че Тутракан е считана за непревзимаема крепост също, където той трябва да мине през един ад от експлозии на снаряди, за да изкара своята батарея да помогне на пехотата си. И там е тежко ранен в крака и тази рана той ще я носи цял живот със себе си, както и раната получена при Калиманци. Това е образа на генерал Заимов. Това е истинският образ на големия патриот, на големия родолюбец, който носи с чест фамилията, името на фамилията Заимови. Млади приятели, този човек от 12 годишна възраст е под пагон. Той отива във военното училище. Той не отива в едно училище, където, знаете, ние сме били ученици и вие сте сега ученици, където са закачките, шегите, смеховете. Той се подчинява на една дисциплина, за да може от 12 до 18 години да израсне като офицер в условията на строгата дисциплина на военното училище. На 18 години той вече е поручик от артилерията. На 24 години поема с батареята си на път към фронта. За тях, за тези хора, името на България е всичко. Те не казват, както днес някои се изразяват, тази държава или аз ще напусна тази държава. Не. Това понятие не съществуваше. България. Това беше всичко за тях. Това е което го ръководи през целия му живот. Неговата саможертвена всеотдайност. Защо казвам саможертвена? Ами той при Калиманци, той проявява саможертвен героизъм, за който е наречен героят от Калиманци и престолонаследникът, бъдещия цар Борис, коленичи пред него с думите спасителю на Калиманци. Той е могъл спокойно, когато батареята му е останала с две здрави оръдия, да се оттегли. Той не се оттегля, той остава в окопите, разполага оръдията си в окопите. Цял живот той ще, в мотивите си той се движи именно от тази мисъл, от това чувство. Саможертва в името на България. Той е строителят на българската артилерия в периода между двете световни войни. Когато България е жестоко наказана от Ньойския договор заради участието си в Първата световна война на страната на Германия, заедно с други свои колеги офицери той укрива оръжие, което е купено с пота
на българския селянин, на българския данъкоплатец, за да може българската армия да има някакво въоръжение. Той е човекът, който жертва лично спокойствие, той не позволява да се извършват, както на други места по време на септемврийското въстание, безотговорни убийства. Убийства на цивилни граждани, вършени от безотговорни фактори. Той е човекът, който жертва личната си кариера, благополучието на семейството си, когато бива уволнен от армията и когато много скоро след това му предлагат за връщане, той казва, че няма да се върне на служба, докато не бъдат уволнени, докато не бъдат възстановени на служба всички негови колеги, уволнени несправедливо заради членството във Военния съюз. Предлагат му да стане министър на войната, подобно на неговия баща, който също е отказал министерски пост. Именно и само заради чувството за обществен дълг.